Свети Георги е може би най-обичаният светец сред българите. И това е така от векове. На негово име са посветени много храмове в столицата. Включително и най-старият – ротондата Свети Георги, построена още през IV век. Под покровителството на светеца Войн е основан и Кремиковският манастир. Свети великомъченик Георги Победоносец, съществена част от комплекса Софийска Мала Света гора. Кремиковският манастир е едно от най-важните духовни средища на Софийската Света гора и един от първите манастири, които са възобновени след падането на България под османска власт. Според едни изследователи, манастирът е създаден още по времето на Иван Александър, според други е създаден по-късно, но няма никакви исторически сведения и факти, които да потвърждават или да отричат тази теория. При установяването си по българските земи, османците дават известни правомощия на част от болярите в Софийско. Някои от тях запазват титлите си и стават част от военната администрация. Едва век по-късно обаче, при управлението на султан Мехмед Завоевателя, българите получават правото да възстановят някои от разрушените си църкви. Първите сигурни сведения за историята на манастира през османския период са от края на 15 век, когато знаем, че всъщност храма е реновиран от Радивой, който е част от така наречения корпус на християни спахии, т.е. наследници на български благородници християни, които в ранния период на османската власт са участвали във военния корпус на османските сили. Така в 1493 година спахията Радивой, подпомогнат от софийски митрополит Йоан Калевит, преизградил Кремиковската църква в чест на светеца Свети Георги Победоносец. Той посветил построяването и украсяването на храма на двете си деца, вероятно покосени от чумната епидемия, разразила се по това време в Софийско. Една от най-интересните сцени в стенописите на Кремиковския манастир, това е ктиторския портрет. Интересното в тази композиция е това, че двете деца на Радивой са починали и това е изобразено в тяхната иконография. По времето на митрополит Калевит, Кремиковският манастир става един своеобразен център на Софийската Света гора или нещо като главен манастир, като лавра на Софийската Света гора. Това го виждаме и по великолепната украса на стенописите, които са едни от най-добрите в цялата Софийска Света гора, и с самото посвещение на манастира, именно посветен на Свети Георги, тази връзка с Софийската катедрала, чието предстоятел е митрополитът Калевит и чиято композиция виждаме именно тук в ктиторският портрет на Кремиковският манастир. Започвайки така възстановяването на манастира, за да може да има манастирски живот, се организираха детските лагери, дейността с хората, което наложи в манастира да има допълнителни сгради и функционални помещения на първо место за провеждането на тези детски лагери. Всяка седмица от началото на юли до началото на септември в манастира пристига по една лагерна смяна. Децата на възраст между 5 и 16 години се учат на основите на християнството – катехизис, църковно пеене, рисуване на икони. А гост-лектори и културни дейци ги запознават с връзката между християнството и светските дейности. Още от първия детски православен лагер, който се проведе, когато аз бях на 9 години, а брат ми на 3, и двамата останахме тук в манастира. Прекръстваме се. Отче наш, който си на небесата, да се пресвети Твоето име. Отдавна спрях да съм лагерник, но пък за сметка на това имам удоволствието да идвам и да помагам като помощник възпитател на лагерите, за да мога да дам тази искра, която аз получих на други деца, които всъщност, когато пораснат да станат и те възпитатели, са причастни към дейността на манастира, не само, но и на църквата въобще. Амин. Една от причините за особената почит на местните хора към Кремиковския манастир
е фактът, че тук се съхранявали мощите на свети Георги Нови Софийски. Роденият в Кратово Георги от малък живее в София и се прославя като изкусен златар и красив юноша. Заради преданата си вяра той е изгорен от османците едва 18 годишен, на 11 февруари 1515 година. Според предание, мощите на светеца са намерени от овчар в пепелта, белязани от светлината на звезда. Овчарят прибрал светинята и я пазил 30 години. Една нощ му се присънил свети Георги Победоносец, който му заръчал да ги занесе в Кремиковския манастир. Това ще бъде храм, който ще си отоплен, ще може да се служи през цялото време и ще бъде посветен на Свети Георги Софийски и всички български светии, тъй като мощите на Свети Георги Софийски са се пазили в манастира 300 години. Благодарение на родолюбиви дарители и продуктите от стопанството, манастирът е поддържан в добро състояние. Отворен е всекидневно за многобройните посетители от Кремиковци, околните села и столицата. Миряните са привлечени от грижливо поддържаните средновековни стенописи на църквата, от красивата природа и възможността да си закупят натурални мед и млечни продукти. А на храмовия празник, 6 май, празнично шествие обикаля манастира и слиза до построената в близост сцена. Там фолклорен фестивал събира ежегодно участници от различни страни.